Всеки осми българин страда от хронична бъбречна болест. Данните са от 2017 и по-нови няма. По данни на Световната здравна организация и Европейската асоциация по нефрология през юли 2018, 870 милиона души са с хронично бъбречно заболяване. За съжаление, България е на едно от първите места в Европа. Защо нещата у нас изглеждат по този начин? Ще говорим с професор Емил Паскалев. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Кажете ми, професор Паскалев, защо България наистина е на първите места в Европа сред хора, които страдат от хронична бъбречна болест? Какво ни отличава от страните, в които тези числа са по-ниски? От равнището на развитието на страната спрямо всички останали европейски страни, от нивото на качеството на живота на нашето население и много важно от характеристиката на допълнителна заболеваемост, която рефлектира върху бъбречното здраве. Захарен диабет, артериална хипертония, други болестни състояния и така нататък. Тоест, ако казваме, че съпътстващи заболявания са нещо, което усложнява ситуацията с бъбреците, то остават ли на страна, примерно, качеството на храната, стреса и други подобни фактори? Това е един съществен елемент, абсолютно значим в характеристиката на качеството на живота. Особено храната, особено физическата активност на хората и спазването на правила в много широк аспект на правила на живота. Да, като казвате физическата активност, се сещам за онези данни, които всяка година цитираме по няколко пъти за застоялия начин на живот, който водим тук и затлъстяването, особено при децата, което прогресивно напредва у нас. И то в голяма степен, но не е само сред децата. Това са индустриалните храни, които създават тези предпоставки и водят до наднормено телесно тегло, което е минималния риск, повече, разбира се, в посока затлъстяване. Как всичко това уврежда бъбреците? Какво се случва с тази част от организма? За съжаление, натоварването на бъбреците се увеличава с килограмите или масата на човешкият организъм. Ако един човек има нормална характеристика като ръст, тегло и бъбречна функция, то при повишаване на параметрите телесно тегло, не толкова ръста, бъбреците са натоварени по отношение на това, което трябва да вършат като работа във всеки един момент от живота на човека. Успоредно с това, тези характеристики увреждат и другите органи и системи, важни за човешкият организъм, което също рефлектира върху функцията на бъбреците, т.е. тя се затруднява, усложнява и се стига, разбира се, до нейното нарушение. Знаем ли и даваме ли си сметка в продължение на това, което казвате, всъщност каква е важността на бъбреците? Аз предполагам, че всеки човек знае, че има бъбреци. Всеки човек знае, че има два бъбрека, което е едно през застраховане на природата по отношение на бъбречната функция. Но по-скоро бих казал, че хората неглижират вниманието към наистина тези крехки органи. Това ли всъщност е още една от причините да сме на първите места в Европа по хронична бъбречна болест? И искам да ви питам всъщност, като цитираме тези данни от 2017, че всеки осми българин страда от подобен проблем, имаме ли по-нови през 2021? За съжаление, обстановката на новата инфекция не създава възможности да се направят епидемиологични проучвания. Те предполагам, че предстоят след като се нормализира обстановката, но при всички случаи това нещо се влошава, утежнява и този процент расте. Той расте повече в страните, които имат недостатъчност по отношение на качество на живота, здравно осигуряване, здравни характеристики и така нататък. Значи какво? Картината става още по-сериозна. Вместо всеки осми ще бъде всеки девети или как? Разбира се, и то е благодарение не само на самата инфекция, която си има усложнения върху бъбречната функция. Самата инфекция или епидемия води до влошаване на всички характеристики на живота, на другите функции в човешкият организъм. Всичко това нещо умножава риска за бъбречната функция. Наистина ли? Аз прочетох няколко такива медицински проучвания, различни доклади. Всъщност в тях се цитират данни, според които ежедневно бъбреците филтрират огромни количества кръв и така пречистват тялото от ненужни вещества.
колко ние, хората, които не сме в медицината, си даваме сметка за този, оказва се, изключително важен процес. Разбира се, и той е непрекъснат. И той много зависи от това, как ние се грижим за този процес да продължава той в едни нормални параметри. Тази функция е непрекъсната, независимо от това, че човешкият организъм спи и си отпочива и така нататък, тя има еднаква активност през целия живот на човек. Виждам статистики, вие само намекнахте, че в голяма степен причини за това заболяване са захарния диабет и високото кръвно, но виждам цифри, които казват, че става въпрос за едни около средно 30-40%, което означава, според мен, доста сериозни показатели на голям брой хора. Това особено важи за захарния диабет. Захарния диабет е заболяване, което има определена честота и брой като пациенти или болни от захарен диабет. Например, в нашата страна са около 500 000, може би повече. Но по-голямо значение има тежестта на това заболяване като ефект върху бъбречната функция. Тоест диабета много по-лесно, много бързо и със сигурност идва момент, в който уврежда бъбречната функция. Абсолютно сигурно. Това е въпрос само на време. Докато втората причина като артериална хипертония, въпреки че хипертониците са над 1,5 милиона, там частотата е по-малка, тъй като има по-малка тежест увреждането от хипертония върху бъбриците, а и съответно възможностите са за лечение в такива случаи доста по-добри, отколкото в случая с захарен диабет. Макар че напоследък по отношение на захарен диабет има нови терапии, които са изключително позитивни. Но вие говорите за две хронични заболявания, които ако са хванати на време, ако са контролирани, ако са лекувани по правилния начин, всъщност те не представляват такава сериозна заплаха за човека. Точно така. И те осигуряват много по-голяма преживяемост на нормална бъбречна функция. И високо качество на живота. И отлагане на времето, когато ще настъпи увредата в резултат на тези други заболявания. Включително, че има възможност това да не се случи. Доколко всъщност ранното лечение, ранното откриване на този тип бъбречни проблеми би способствало хората, които са засегнати от това заболяване, всъщност да имат по-висока преживяемост, това за което говорите, и да не стигат до ситуации, в които трябва да бъдат трансплантирани. Колкото по-рано човек мисли за своето здраве, толкова по-рано детектира, установява първите промени. Когато се установят наистина първите проблеми или промени, тогава е възможно най-оптимално да бъде повлияно това болестно състояние, дори да бъде върнато назад, включително и да се стопира неговото развитие. Когато обаче това стане късно, тогава терапевтичните възможности са абсолютно недостатъчни. Дефинирайте какво значи късно в този случай. Хора, които са чакали с години, с месеци? Които не са се контролирали, въпреки че това при всеки един нормален човек, здрав, който се чувства наистина здрав и млад, има една императивност за добър резултат един път в годината да се проследява, за да докаже, че е наистина здрав. Не трябва да си мислиме, че провеждането на тези изследвания да докажем, че сме болни. Точно обратното, правим изследване, за да докажем, че сме здрави и да продължаваме да бъдем такива. Да, но нали знаете така масовото мислене, че щом нищо никъде не ми се обажда, щом нищо никъде не ме боли, значи за какво да ходя на лекар? Да, това е само имагинерно. Това трябва да се подкрепя с доказателства. Мен не ме боли нищо, не значи, че не съм болен. Какви са, как да кажа, пораженията, които виждате при хора с бъбречни проблеми, които много късно са потърсили лекарска помощ? Най-често това се изразява в увредена бъбречна функция, която няма възстановяване, т.е. връщане назад. Това означава, че тя прогресира и ефектът от лечението в една не толкова голяма степен е само забавяне на прогресията, което на казано съвсем откровенно, не е достатъчно, води до бъбречна недостатъчност и съвсем други начини на лечение, които са изключително неблагоприятни. Четох за хроничната бъбречна болест, всъщност, която, казваме, касае толкова много хора,
че в началото тя протича доста безсимптомно и всъщност това е един от коварните моменти. Въпросът е кога и по какъв начин идват първите сигнали, които веднага трябва да са като червена лампа, която ни казва бързо на преглед. Първо трябва да знаем, че най-често се предизвиква проблема с нарушена бъбречна функция от големите причини, както говорим, захарен диабет, хипертония. Тоест, трябва да мислим, че всеки един пациент, който е с захарен диабет, трябва да се проверява по отношение на бъбречна функция. Тоест, първите симптоми, които да навеждат на мисълта съхраняване на бъбречна функция, е диабетът, наличният диабет. Оттам се започва и се пускат параметри, които са достъпни на личен лекар, на специалисти, които да детектират първите промени. Те нямат никаква симптоматика тогава, но когато се установят в началото, имат много добро ефективно лечение. Вярно ли е мисленето, професор Паскалев, че щом консумираме много вода и всякакви течности на ден, всичко с бъбреците е окей? Не. Това е много измамно. Различните хора сме различни по големина, цвят, характеристики и така нататък. По същия начин са и нашите бъбрици между отделните хора. Има бъбрици, които работят с много вода. Такъв е статуса на обменния процес в организма на един човек, на друг е съвсем различен. Един човек се нуждае от много вода, харесва много вода, друг не. Това са различни характеристики. Ние просто трябва да слушаме нашето тяло. Което тотално, как да кажа, отрича онова правило, което много хора казват, на ден по 3-4-5 литра вода задължително, каквото ще да става. Да, ако нашите бъбрици работят нормално с, съвсем условно казвам, 5 литра вода. Какво става, ако ние натовариме този същи организъм с 8 литра вода? Ще го караме да работи повече, по-активно. Това не е добър резултат за него. Ако той върши работа, отделителната система бъбрика с 5 литра вода, защо трябва да го товариме с 8, 10, 12? А какво смятате за теорията, че консумирането постоянно и единствено само на минерална вода всъщност би могло да има негативен ефект върху бъбречната система или това е абсолютно също непотвърден медицински факт? Е категорично неправилно. Първо, човешкият организъм се е развил в характеристиката на употребяване на естествена вода, която естествена вода е повече неминерална. Казвате, че шмяна, нали така? Да, или изворна вода, която е пречистена. Когато се пие една и съща минерална вода, тя има по-различен минерален състав от обичайната питейна вода, което може да създаде проблеми на организма. Най-често той се справя, но може да се справи една година, 11 години, с по-дълъг период са възможни някои нарушения. Значи какво? Редуване на минерална с чешмяна, изворна и така нататък? Чешмяната е абсолютно задължителна. Тя отговаря на медицински стандарти, които са проверени и които трябва да се спазват. И затова се казва, че който има вкус към минерална вода, трябва да сменя най-малко 3 вида, като никога не трябва да прескача обичайната питейна вода. Особено когато се касае за приготвяне на храна, минералната вода не се използва. Тогава и чешмяната вода, която е... На финала на този разговор, тема свързана с трансплантациите, понеже знам, че в началото на COVID-пандемията бяха тотално спрели в България, нямаше почти никакви донорски ситуации. Как изглеждат нещата в момента? Да, епидемията създаде този страх в много аспекти, включително и в бъбречната трансплантация. От началото на годината такава, поне в структурата, в която работя, се осъществяват, включително от жив донор, включително от трупен донор. И може да се каже, че дори на този етап сме по-добре, отколкото няколко години по-назад. Дано е така да се задържи тази тенденция. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите.